защото ние постоянно от всяка една продажба отделяме процент. Това е от нашия личен бизнес, а имаме хора, които даряват средства, в които ние готвиме с тях. Спрямо това какво можем да отделим, така планираме, нали, къде да помогнем тази седмица или следващата седмица. Кое е най-поръчваното ви ястие? Нещо, което не вадите от менюто. Нашия принцип на работа е да се прикрепяме към българска национална кухня и световна кухня, нали, в случая, но да бъде изготвено по здравословен начин. Примерно да речем една мусака, тя не е с картоф, ами може да бъде с тиквичка, с алабаш, с карфиол, нали, пак си има телешко мляно месо, не е кайма. Има разлика между кайма и мляно месо. Че всъщност тук е нашата сила. Нали, примерно да речем, правим различни типове вариация на пилав, примерно киноа, ялда, лимец, смесваме с рагу от пресни зеленчуци, с стафида и сурово кашу и малко ориенталска подправка и става на уникално ястие. От тези гледна точка има една теория, тя не е толкова вече още популярна в България, но някои от компаниите сами осигуряват храна на обяд на служителите си. Смятате ли, че по този начин може това да бъде поредния бенефит, например в IT индустрията? Има ли хляб в тая работа? Точно това е нашата идея, защото всъщност, когато работодателя осъзнае това нещо, че неговия служител, като е най-ценният капитал на дружеството, на фирмата, когато му осигури качествена храна, той има енергия да се свърши работата. Нали? Затова има енергията, която примерно ние му даваме с храната. Здравословната храна. Съответно получава и по-добро здраве. Аз това много държа винаги да го, нали, натъртвам и показвам, защото освен пандемиите, другата скрита пандемия, това е точно затлъстяването. И това е точно от бързото ядене, от големите количества храна, от неправилното планиране, нали, какво ще сложиш в организма си. Плюс заседелия начин на живот, нали, целодневно сме зад компютъра на стола. Нали, според мен това е супер много важно. И когато им дадеш възможност наистина да получават храната си на малки порции, те не се наяжат наведнъж, нали, с обилно на обяд и съответно след това няма да му се доспи. Като му се доспи, ще падне задължително производителността на труда, нали, капацитета. Така че това са, нали, много добри бонуси, които, пак казвам, плюс за работодателя, освен да осигури добра храна на служителя в офиса, той може да има същата храна и вкъщи със семейството си. Това генерално е според мен облекчение за самия служител, дали ще се прибере вкъщи, ще трябва да готви. Плюс пак, както казах, и за бюджета на семейството. Никой не може да ме убеди, че, нали, мисъл по статистика, едно 80% от средностатистическото семейство бюджета отива за храна. А от тази храна, сигурно поне 30% се изхвърля. Нали, това е огромен бич, който отново отиваме в темата с изключителност, защото нали, най-голямото изхвърляне на храна се случва вътре в домакинствата. Тоест от това непланиране на готвене, което всички сме го правили и знаем как ни остават вкъщи и как накрая вместо да я дариш, защото дори това изисква усилия и някаква организация, в крайна сметка отива в кофта за буклук. Вие сте хора с няколко бизнеса, аз бях много впечатлена. Развивате различни типове бизнес. Разкажете ми как започнахте да се занимавате с благотворителност и защо? Не ви ли беше достатъчно натоварването? Ами, всъщност благотворителността, тя дойде от само себе си, точно с това, как да кажа, пропадане, нали, криза, което се случи с COVID. Нали. Точно в онзи момент, когато всички клиенти се прибраха в къщи, нали, и при нас, както се казва, потока на изобилие секна, изведнъж точно тогава осъзнахме, нали, че трябва да задвижим по някакъв начин този вселенски поток на даване и получаване. И понеже двамата се пак вярваме в тези неща, нали, знаем, че за да получиш, трябва да дадеш. И така тръгнахме всъщност да правим първите благотворителни акции. Съвсем така спонтанно в началото се включихме към един пост във Facebook с призив за помощ. Отидохме, дарихме храна. Изключително ни хареса усещането. Точно това. Нека да не забравяме, че в ония период всички бяхме така буквално смразени от страх, нали, точно по време на първия локдаун. Не знаехме какво се случва и как се случва. А ние отидохме, дарихме храна и ни стана хубаво, стана ни, нали, просто благодарно. Изпълнихме се точно с това чувство на благодарност, че можем да си го позволим и да даваме. И оттам нататък почнахме да го правим почти всяка седмица. Съответно, хората почнаха да забелязват, да искат да се включват, да искат да помагат. И то в един момент наистина стана вау. И така направихме всъщност фондация. И
идеята след това дойде въобще целият този бизнес да го вържем с това, защото всъщност ние до ден днешен продължаваме да го правим, дори след малко отиваме на дарителска акция, защото това е и нашата концепция. От всяка една продажба ни отделяме процент и чрез нея продължаваме да даряваме храна на кризисни центрове и на социални домове. И всеки наш клиент става автоматично и дарител, разбира се. Как избирате кои да бъдат хората, на които дарявате храна? Ами в началото съвсем така произволно, когато и където можехме да намерим и да се свържем, впоследствие те самите почнаха да се обаждат вече и да ни търсят. А сега имаме смисъл с два типа, по-скоро групи, горе-долу сме го разделили. За съжаление, ние доскоро бяхме изключително ограничени само в София да го правим, просто защото времето не ни стигаше. Нали? Едно излизане извън София е така половин ден или цял ден и колкото и да ни се иска да го правим, нали, другите неща страдаха. Така че близо две години го правихме само в София, но от няколко месеца вече имаме логистичен партньор, благодарение на който всъщност разширихме периметъра. В момента доставяме храна на 70-100 км извън София и вече до големи такива кризисни центрове, които подкрепят бедни семейства, деца в неравностойно положение, социални патронажи по по-бедните общини. Хората ли се свързват с вас? Това е важно. В момента да, в момента хората се свързват с нас. В началото ние се свързвахме и ние търсехме, но сега вече сами пишат и сами търсят помощ. Какво влиза в менюто на една такава дарителска акция? Какво се стремите да слагате? Храната е същата, която едат нашите клиенти. Няма различно. Това, което готвим за деня, просто се предвижда да се сготви в по-голямо количество, за да има да се дарява. Както казах, ние не изхвърляме храна заради планирането. Практически нямаме брак и това, тази храна е същата, която едат клиентите. Тоест, вие планирате да имате и храна. Просто планираме, да, да имаме и за акцията. Това е. Колко клиента трябва да си поръчат менюта, за да имате тази седмица, например, възможност да направите акция? Нужно да има някакъв брой, защото ние постоянно от всяка една продажба отделяме процент. Това е от нашия личен бизнес, а имаме хора, които даряват средства, в които ние готвиме с тях. И всъщност ние горе-долу спрямо това какво можем да отделим, така планираме, нали, къде да помогнем тази седмица или следващата седмица. Има кризисни центрове с по 15 или с по 20 човека, има кризисни центрове с по 100 човека. Да, на мен ми направи впечатление, когато се отговаряхме за този разговор с Биляна. Тя ми каза, ами имаме тази седмица и следващата седмица и по-следващата седмица, имате всяка седмица, така ли? Всяка седмица по няколко дни. Да речем, вчера във вторник имахме за 296 порции, днеска са... Гери, колко са днеска? Сме около 600. Не, днеска са повече, да, днеска са по-масштабно, 600... но в случай имаме компания, която ни подкрепя като дарител и тя също иска да развива своята корпоративна социална отговорност, затова се обърна към нас. Така че това е наистина мащабно. И все повече единица клиенти, нали, които реално поръчват храна от нас, те казват, аз получавам от благодаря алтернатива на моето хранене, нали, храна, която ми е нужна на мен. Получавам доставка на време, получавам добра опаковка, добро качество, цена, вкус. А същевременно и аз ставам дарител. В смисъл с моето убеждение насочвам това дарение в която посока искам. Дали са социални домове, дали са... Сега в момента искаме да разшириме тези каузи, паметници на културата, околна среда. И да речем, ти си поръчваш храна и казваш, ами аз моите 5% искам да ги дам за тази кауза. Да, така по този начин ние привличаме повече клиенти. Къде отиват нещата, които сте подготвили днес? Ние ги виждаме тук. Днес ще доставим храна в село Мали Искър, което е на 70 км от София. Това е кризисен център за семейства в така доста тежко положение към фондация Конкордия и също така до село Видраре, което е горе-долу в тази посока. На едно основно училище Васил Левски, което има също много дечица в бедни семейства, включително и защитено жилище към тях. Нали? На тези деца също ще доставим храна. Последният ми въпрос е малко по-различна тематика. Вие двамата сте двойка в живота. Как се справяте бизнеса в живота? Без да мислиш. Това добре, че ме търпи, се казва на това. Правиш го с лекота, просто с желание. Да, има трудности, но... Щявате ли да постигнете баланс между двете неща? Определено да. Понякога признаваме трудно, но истината е, че той е много по-балансирания партньор и по този начин всъщност той внася баланса и ние много добре сме си разпределили функциите. Той се занимава чисто оперативно с абсолютно всичко, аз по-скоро с комуникационните канали и
аз не разбирам от неговите неща в детайли, както той нищо не разбира от моите неща, с които се занимавам в детайли, и си имаме доверие. Това е най-важното. А също и за мен си много прекрасен екип, който реално работим от дълго време заедно и всичко абсолютно го правим, като се погледнем, без да говорим много. Да, това е много важно. Добра организация. Да. Това ли е ключа? Да. Ключа е да имаш доверие един на друг и на хората, с които работиш. И всъщност да има синергия. Целият екип го прави с желание, също с тази енергия, че го правим за даряване, нали, не на всяка цена, колко ще получи днеска да бъде платена тази услуга. Много ви благодаря за този разговор. Пожелавам ви успех, тъй като имате и други бизнеси, се надявам тепърво да се виждаме отново. Успех. Продължаваме и ние благодарим.